Вие гледате официалната церемония по връчването на годишните музикални награди на телевизия Планета за 2014 година. Официалната церемония по връчването на годишните статуетки на телевизия Планета е в разгара си. След толкова много радост, след толкова много емоции, предстои да продължим нататък с поредната номинация. Този път за най-артистичния изпълнител в видеоклип. Артистично присъствие на изпълнител в видеоклип през 2014. Номинации за Галена фючеринг DJ Живко Микс, Хавана Тропикана, Галин, Ани Хуанг и Кристияна, Между нас, Емилия и Ави Бенеди фючеринг MC Брайан, Балкания, Илиян фючеринг Сияна, Палавница, Константин, Студентка, Фики, Стига. Поверителната информация за това, кой изпълнител се е справил най-добре с ролята си в своя видеоклип, ще ни представя една дама, която този път е поканена абсолютно официално, за да връчи награда, без да ни шпионира тук оттам с някоя друга камера, макар че аз си мисля, че може би някъде е заложила. Аплодисменти за очарователната Николета Лозанова! Наградата за най-артистично присъствие в видеоклип печели. В момент само да проверя папараците дали са наблизо. Там са. Наградата отива при Илян и Сияна. Каква ли палавница ти си, моя? Какви ги вършиш в леглото? Благодаря на всички вас за страхотната награда, на нашите музикални продуценти Мария Митко Димитрови. И не само това. През цялата ми кариера, кои съм взел наградите, разбира се, благодарение са на вас, публиката, на нашите фенове, разбира се. Благодаря ви, приятели. И мисля, че тази награда трябва да остане за Сияна, да й даде един трамплин, да й донесе много късмет и това да й бъде най-малката награда през кариерата й. Искам аплодисменти за Сияна. Благодаря ви от мен. Разбира се, първо искам да благодаря на всички, които ни подкрепиха. За мен това е огромна чест. Най-вече искам да благодаря на Ники Скерлев за прекрасната режисура, за страхотния сценарий. Благодаря. Благодаря на Ники Скерлев. Своята награда вече получи клипът, който направи сензация през миналата година в YouTube и генерира огромен брой гледания за най-кратко време в официалната платформа на телевизията, а именно Планета Official. Но кой е клипът, който за миналата година, за цялата година е генерирал най-много гледания? Най-популярният, най-гледаният, най-търсеният, най-споделеният видеоклип в YouTube Планета Official през 2014 ще научим от Денис Удал, маркетинг менеджер на Планета Official. Добър вечер. Тук съм, за да представя победителя за най-гледания видеоклип в Планета Official. А победителят е... Чена. Така съм ти събрала, че поискам ли? Сърчицето ви. Приятели, мили мои, много ви благодаря за това, че цяла година гледахте и слушахте Моли се да не почна толкова силно и с такова желание. Много благодаря на вас, публиката, благодаря на моите почитатели.
Най-вече благодаря на моите почитатели и на моята публика, защото докато вас ви има, ще ме има и мен. Обичам ви! И от снимачната площадка се пренасяме директно в нощните клубове. Да видим пък там, кои изпълнители са били най-атрактивни. Ето номинациите в следващата категория. Оригинално присъствие на клубната сцена през 2014. Номинации за Анелия, Галена, Галин, Джена, Емилия, Преслава, Кой е изпълнителят, който се е раздавал най-много в нощните заведения из цялата страна? Това ще ни каже Красимира Атанасова, управител във верига хитови нощни заведения с марката Планета Пайнер Клуб. С най-голямо удоволствие искам да ви съобщя, че познавам много от изпълнителите на живо и всички те заслужават тази награда, но с тайно гласуване, много борба, наградата печели само един и това е Галин! От тук се напред, с широката усмивка пожелавам ти късмет. Ставай и давай се напред, телефонът ми за теб ще е заек. Приятели, искам да благодаря за тази награда на всички управители, които са ме канили през тази година. Благодаря на всички вас, които отделяхте от вашите средства, за да дойдете на моите участия. Благодаря на фирма Пайнер и благодаря ви на всички приятели, страхотни сте, огромно удоволствие за мен да бъдем заедно. Браво на Галин, вече втора награда, честито! А ние продължаваме напред с следващите номинации в категория оригинално присъствие на концертната сцена. Какво е кариерата, питам аз, на един изпълнител без голямата бляскава сцена като тази? Без шоуто, без спектакъла. Нека видим номинациите. Оригинално присъствие на концертната сцена през 2014. Номинации за Андрея, Анелия, Галена, Малина, Преслава, Цветелина Янева, Името на изпълнителя, завладял сърцата на публиката, ще научим от гръцкият изпълнител Йоргос Ясемис. Hello for me again. Здравейте и от мене. I want to say, because I'm really proud to be here with you again. Много се гордея да бъда с вас тази вечер тук, отново. And all the Greek people send all the love to you. И всички гърци ви пращат любовта си. So, he's the only singer to make such a great concert. Goes to my beautiful and lovely. Наградата, която връчвам, отива при единствената певица, която прави такива уникални концерти от този жанр. И наградата отива при Анелия! Добър вечер на всички от мен. Много съм щастлива. Искам да кажа, че
че съм благодарна на всички, които участваха в този концерт. Благодарна съм на моите продуценти, които ме подкрепиха в това мое начинание. На Ангел Тенев, това е главният спонсор, с който осъществихме този концерт. А на всички вас много ви обичам. Наистина, благодаря ви. Аплодисменти за Йоргос Есемис, един от най-големите в Гърция. Честито на Енелия още веднъж. Ние продължаваме напред и щом Йоргос преди малко така тръгна към нас, това означава, че е време само за едно, за още музика. Загадъчни и непредсказуеми. Звездите на планета. Звуките! Яно чуйме къде е най-готовата публика тази вечер! Балет Нова! Дами и господа! Ел Хабиби! Знам, че ти бях в резервите, но не си пожалих нервите. Луд по тебе бях и такъв да съм до днес те спрях. Всяка втора гледам влюбено, но сърцето ми е гумено и се пука сякаш всеки път, щом те видя тебе с някой друг. И дори да казвам колко мразя те, обичам те. Колко още с тебе ще се тровя, колко още време ще те помня. Ти въобще не беше цвете, но боли на друг да си в ръцете. Колко още пъти да ти кажа, той аз тебе как ще го размажа. Ако той те лъже тебе, точно както ти ме лъга мене. Я да чуем къде е най-шумната публика тази вечер. Искам сега да свикате много силно за балет, за балет, за балет Нова! Много сте готини тази вечер! 100 причини даде ми на мен да те мразя всеки божи ден, но сякаш точно те в теб ме влюбват още повече. Всяка втора гледам влюбено, но сърцето ми е гумено и от теб зависи да съм жив, но и да умра не съм против. И дори да казвам колко мразя те, обичам те. Колко още с тебе ще се тровя, колко още време ще те помня. Ти въобще не беше цвете, но боли на друг да си в ръцете. Колко още пъти да ти кажа, той аз тебе как ще го размажа. Ако той те лъже тебе, точно както ти ме лъга мене. Я не извикаме за балет Нова! Дай! И сега нека да се поеме заедно! Колко още с тебе ще се тровя, колко още време ще те помня. Колко още пъти да ти кажа, той аз тебе как ще го размажа. Ако той те лъже тебе, точно както ти ме лъгани. Колко още с тебе ще се тровя, колко още време ще те помня. И въобще не беше цвете, но боли на друг да си в ръцете. Колко още пъти да ти кажа, той аз тебе как ще го размажа. Ако той те лъже тебе, точно както ти ме лъга мене. Благодаря ви, приятели! А сега, твоя поглед е олеле, майко! Това е истината, да знаете. Благодаря ви много. Абе, Джена, направихме го. Я да ви чуя много шумни! Правим ли го двамата? Искаме ли двамата? Значи сме и двамата!
да разказвам истории, няма да развивам излишни теории. Първата врата, която видя и влизам, ако ми хареса, няма да ми казваш и да спирам. Няма ли емоция, умирам. Първо, готови заедно и късно да излизаш и да не се прибираш. Ще сме заедно. Да не ме разпитваш и да не питаш как, но да повтаряш пак и пак и пак. Да ми отговаряш и да не се лигавиш. Шах и мат, можеш да ме правиш. Кажа ли ти тръгвай с мене да вървиш? Кажа ли ти стой до стената да стоиш? Айде! Здравейте, приятели! Има много за разказване истории, но няма да ги кажа, за тайна са ме молили. Има много хора, с които сме спорили, защото съм ги чул как за мене са говорили. Аз обаче няма да се спирам. Има ли емоция, разбивам. Има ли игра, за да играеш? И сега заедно, късно да излизаш и да не се прибираш. Ще сме заедно, но да повтаряш пак и пак и пак. Да ми отговаряш и да не се лигавиш. Шах и мат, да можеш да ме правиш. Кажа ли ти тръгвай с мене да вървиш? Кажа ли ти стой до стената да стоиш? Айде! Виделите до колата, значи вече си в играта. Продължавам катилата. С други влизам, след излизам, но къде ми се намирам? Няма да те спонсорирам, мога само да си взимам. Готови ли сте? Галина, чуй ме ти сега. Че сме заедно, да не смееш да коментираш и да не ме разпитваш и да не питаш как, но да повтаряш и пак, и пак, и пак. Да ми отговаряш и да не се лигавиш. Шах и мат, да можеш да ме трамиш. Кажа ли ти тръгвай с мене да вървиш? Кажа ли ти стой до стената да стоиш, момче? Ако искаш даже не се прибирай. Айде сега остана силни. Късно да излизаш и да не се прибираш. Ще сме заедно, да не коментираш. Да не ме разпитваш и да не питаш как, но да повтаряш пак и пак и пак. Да ми отговаряш и да не се лигавиш. Шах и мат, да можеш да ме правиш. Кажа ли ти тръгвай с мене да вървиш? Кажа ли ти стой до стената да стоиш? Благодаря ви, приятели. Аплодисменти за Джена!